Благодаря ти, че ме спаси от Хасмин. Не спира да ме тормози с нейните интервюта. Матео, това не беше измъкване. Наистина, трябва да говоря с теб. Ама, какво е станало? Нали Луна е добре? Да, тя е добре. Тогава, какво има? Здравето ти е най-важно. Искам да го знаеш. Всичко останало са временни неща в живота ни. Има хиляди възможности за нас. Благодаря, че се тревожиш за мен, но те познавам. Новината ще е лоша, така че те слушам. Няма да има акустично шоу. Какво? Но защо? Нали те помолих да говориш с тях? Знам, така беше и кълна се, че опитах. Няма възможност, няма как да сменят датата на този етап. И много съжалявам, Матео, ти си страхотен певец. Не си виновен ти, а аз. Какво? Ако не се бях качил на оградата, в момента щях да свиря на шоуто. А и Луна ми каза хиляди пъти, че не иска да ме изслуша. Така че, понеже съм твърдоглав, изпуснах този уникален шанс. Не, Матео, не е така! Луна, ще ви оставя сами, после ще говорим. Нали? Радвам се, че се оправи. Наистина. Благодаря. Видях видеото на Емилия. Разбрах всичко погрешно. Искаше да ми кажеш истината, аз не ти повярвах. Прости ми. Моля те. Не, всичко е наред. Не дай да се тревожиш. Не е така. Ако ти се беше случило нещо, никога нямаше да си го простя. Но за щастие не се случи. Добре съм, нали? Имаш ли да ми казваш нещо друго? Не. Само искам да ми простиш. Моля те. Не ме моли. Няма какво да ти прощавам. Добре. Отивам при момичетата. Чакат ме.